Аз имам весели кокошки, щастливи. Близнават ми моите кокошки. Имам 2 петли, ама уникат петли, братко. Имам рогат петел, гащат и ми близнават кокошките. И дори това яйце, което го показа жената, тя го върга, като отвори 2 пилета, близнета. И едното европейче, пее на европейски. Моя петел знае 3 езика. Байловски, европейски и английски. Съвсем честно ви говоря. И го продадох. Обаче идва това, вика, то не знае нищо. Викам, слушай, аз имам и преводач. Тук е от 4-ти ден кръстост. А па това моя петел, ама толкова любовчия, страхотна работа. И идват тук, докарат ме от съседните села кокошки за обмяна на петел. И ми да подновим расата. Ей, сега, ако му сова да пее, значи тетата са хили. От пее, ама хили са, немате не представя как са хили. Мога да ви имитирам даже сега, ако му засира с моите знаци, и той ще дойде. Тук се пие на здраве, добре дошли в Байлово. Аз нямам такива пряки контакти толкова с него, като дете съм имала, примерно. Давал ми е разни богородички от манастирите, където е носил и това е било. Късно беше. Стопанството стана. Той тогава стана на Божен, нали? Това 57 година. По-напред беше по манастир, едно друго. Той по манастирите си бе на Божен. Уникал всички манастири ги изгоня, той прогони християните. Откъде? От тук от черката. Само тази жена и тази хора. Идете в Огняново, питайте огняновци, да виж какво ще ви кажат. Добър човек. И много набожен. Че подрата ги потрепа и той си доде тук. Усекал им сливи, усекал им едно друго и тия го надра и той си доде. Не е толкова набожен. Набожен е. Той си зареза жената и децата и майка си в една манастира и набожен. Сега те учи да си гледате жените, да си гледате децата. Един просек. Той, царя Елин Пелин са на един ден. Съсед ми е, още от времето войната го е хванала някъде по командировки, човека паднала бомба на него. Както ще да това не са в живота му е пострадал малко, не чува. И много силно вярено в него. Идва при мен за услуги, какво, що всичко му помагам, но има една в него, като дете, малко дете, като ти говори така, костата му мирише на мляко, той не яде отрови, пости, спазва хигиена за храната специално. Донасва ми е салам на котката, котката не го иска, той вика, коло, салама, котката да го нещо, аз ли ще го ям. Ние тук в селото го не тачим така като... Хич го не тачим, не е малко. То никаква не разбира. Ако иска някой да умре, ще бие камбъл. Като рече нема го бие и това е. Като че ли е на баща му. Айде го баща. Когато дойде тук, носи яйцето от миналата година, точно тук на входа. Взема ножа, ванчото е така, ванчото трудно му се разбира, дай един нож, среза яйцето, като го отвори се едно, току-що е сварено. Но това беше истината пред много хора, те са много свидетели, те бяха поне 20 човека. Да, истина.